Здравейте! Честита Коледа на всички! Днес бих искала да споделя с вас картичките, които направих за подарък. Първата картичка е за момче. Това е дизайнерска хартия, както виждате с снежинки. Отгоре съм залепила с силикон още една снежинка. Сложила съм своеобразна панделка като гирлянд. И тук има един снежен човек. Това е чипборд. Самата картичка се хваща с ръка, повдига се и се подпира, за да остане права. Тук има снежинки, както виждате, и перлички. Ето така малко да покажа. Да. Това е перлен картон. Може да се напишат пожелания към този, на когото подарявате такава картичка. Задната част на картичката е по същия начин направена с дизайнерска хартия. Така. И така се затваря самата картичка. Първия ми избор за момче. Втората картичка е за едно малко момиченце, което е от Украйна. Така. Пак съм залепила чипборд, голяма снежинка, малка снежинка. Това е любимият цвят. И пак по същия начин така се изправя. И тук долу съм залепила гирлянд, своеобразно, за да задържа картичката. Върху перления картон също могат да се пишат пожелания. Картичката стои изправена. Да. По същия начин може да се направи и рамка за снимка с пожелания за този, на когото подарявате картичката. Следваща картичка също за мои близки, които са по-възрастно семейство. Тук има камъчета. Така. По същия начин от тази страна има бант. Да видим с една ръка, ще мога да го махна. Така. Ето го банда, направен по същия начин с такава салфетка, с такава ножица. И това съм го изрязала от дизайнерска хартия. От другата страна, когато отваряте самата картичка, е направено пак с такава салфетка. Ето. Все едно, че има бродерия по цялата картичка. Ето, това се вижда. Но малко е трудно и трудоемко да се залепи такова нещо. Така, картичката се отваря и съм изгънала, както се правят корабчетата за децата. Така, от хартия. Когато се отвори картичката, вътре съм залепила 3D пеперуди и цветя. И в средата пише честита нова година. Така. Можете да използвате такава картичка за рожден ден, за нова година, за най-различни празници. Страхотно е. Става много красиво. Пак съм използвала дизайнерска хартия. Само че не знам как се нарича. Много са красиви. С камъчета, с спрей, с глитер съм обработвала абсолютно всичко. Да. Това е моето мнение. Моята идея за подарък на роднини, на близки, на познати, на приятели. Очаквам вашите мнения. Благодаря за гледането. Честита Коледа, весели празници, бъдете живи, здрави и много добрички!